скиловете, и Айде какви го глупости пускам. Записваме вече. Сега да се излагате, няма ти пуска. Аз ще ви казвам, че ако се апдейтва. Само ще отида хатна. Приятно. Види. Ай, ти успеш. User disconnected from your channel. Кажи ми, като имаме пъти, защо уния Тапет Channel Work са събудите ми? Защото той дава аура. Ма направо човек, за 2 часа си лигаваме да биеме бос, след може да го пътитим 15 минути. Тя че това маймуната да ми се Някой да не експлодне се. Много ясно. Ако имате бандажи, мятайте ги. Бандажи, мандажи... Тинтири, ментири... Това е туалетна хартия. Ми няма как. Стили ста туалетна Не ти ли прилича на ролка туалетна хартия? Значи това ти прилича на туалетна хартия, кафето си правиш в туалетната, аз вече не знам. Кога съм си правил кафето в туалетната, това... Ти какво направи бе, чакай. Не се прави, кой беше тук с мен? И не знам, някой друг е бил с тебе, аз още не съм бил с тебе. Каза, че отиваш в туалетната да си правиш кафе. Да, на път и може би съм казал, че ще я до туалетната и може да си направи Да, кафе. да, оттам. А път ти си разбрала какво си искала, то си... Абе, айде мога, че се не се оправдавай. А иначе наистина, за да стигна до кухнята, трябва да мина покрай туалетната. Значи той това има преди човека, бе. Ще мине покрай туалетната, ще направим малко така. Не. Сли? Всичките ли? Само Който не е мене. слепна да го бие. И аз. Само мене му слепна. И мене ма плана, ма бутна бързо. Аха. Аз уж пак стадна. Плащал си я. Оставал съм с телефона на телевизора, знаете ли, и като гръмна на първия блок бомбата, получих съобщение и той изрили и падна рол. Ама точно същата милисекунда. Викаме брати бомбите. Някой ще умира. Ноксури. Не върдай. Пак трябва да спасяваме. Извинявай, вече няма критвам за 300к. Къде ти кръвта викам? Това са ми нормалите, бе. Дигни си играта, не? Да знаеш. Нормалите му били, окей. Силен си. Бягай днеска на то клон побеснял. Наистина нормалите ми бяха по 700. А просто се чува как не го лайпнахме. Аз видях, че малко се позамотахте там, но... Какво малко? Аз по едно време поглеждам и си мисля, че вече ще го убиваме, той беше на 37%. Това това рън, дето аз тръгнах за децата, бе. Да. Ама те кой от кой не знае какво да прави. Разбираш ли, да бе, идва време за тотеми на 13%. О, аз ми лагва, аз пинка ми е голям. Ма спокойно. Рандом е много. Бяхме аз и... Аз, Сашо и кой беше от гилда, бе? Алекс си. Тук ще чета съобщения, за да това се бие в госта си. Не се притесня. Едни пияници ме канат на кръчмата. Алекс? Знам, бе, видях. Няма Хюрден, Тодорът гледай, много. Да спасим Далас. Държа се. И не сти... От 280 човека гилд имаме 2-3 момичета и сега какво ги оставим да умрат ли? А вие се държите още тях. Не е верно.
Ай, стига да е. Няма, той те е харесал. Алекс. Вие вместо да ги ухаждате девойките, Спокойно. Едната жена, другата малолетна. Ей, така ли стана? Как се бъгна? Не съм сигурен, да, ама... Спокойно, виж какво, щом годините са и на часовника, всичко окей. Ими... Чак, че забрах името. Кари, на колко години? Да, малка. 17. няма герой да го. Не, защо? И тя ли? А тя от печелившите? Защото и тя я е праснал вълбуга, да ги ще разгледа. Там в ъгъла много хубав. Вау. Ама е ланшот, между другото. Да, просто не ми лепна това доджа. Ще да го изям големе. Нищо. На колко си? 1500. 1700. А сега се пълниш. Да бе, той, да съм бил 1500. Бил на около 500 кръв. Бях на лепна доджа накрая, наклещ. на последната атака. Кажете ми, че е с демидж. Мога да ги въртиш те, бе. Взимаш да, го бе. и съвсем енигматик. Да, бе. Да, 4 бона. По-добре си ги изкарам Так, тук. каквито демидж. Пачичи. Добре, че аз спрем видеото.